И здравейте всички в Боксем, аз съм Даблекс. И днес играем с Андрес мултиплеер. То клип е за моят отбор. Дисплейш. Така. Сега си правя колата бяла. Да отидем на аеропорт. Правим някакъв друг Макс Енджел. Как ми се бута. Така. Може би тук от първия път няма да мога да го направя, но успях. Да, съм дрифтьор. Ехи. Ау, как го направих? О, шет. Така, иска да им покажа какво е дрифта. Oh yeah, motherfuckers. I'm ready for coffee. Много се бутат. Мълчи, бе. Изрод. Много съм добър. Ахаха. Как мина? Шет. Без да искам пич. Така, тук да направим един грайнд. Хубаво, че не се лепнах в това. Какво правя, бе? Уж грайнд щях да правя по то. Така. О, епичен грайнд. Дрифт 2. Да направим и то грайнд. Ехехе. Охо. Какъв грайнд направих. Съфа. На съфа е този грайнд тук. Не го мога много добре, ама аз не го успях дори. Сега тук да направя. Тук има един. Тук има много яко. Много газ. И добре, това беше от мен. До следващия път. Може да правите клипа на Сан Андреас мултиплеер, ако искате вие. Може да направите. Но вие кажете се пак. Аз тук не знам, може да не ви харесва как играе, и затова пишете в коментарите, ако искате още клипа на Сан Андреас мултиплеер. Дрифт. Някъде този. О, шит. И за финал нищо. Един пише Реал Мадрид. Да, само Реал. Днеска ще дадат много епичен матч. Да. Реал срещу Барса. Направо епичното нещо. Най-добрия матч. Гледайте го. Не знам точно по коя програма, но
Търсете го. В 10 без 15 май ще почне и това от мен до следващия път. Така, за финал. Не можа да го направя.